Отдаваме под наем помещения в сградата на Diamond Clinic. Топ локация точно за вашия бизнес. Ако търсите място за вашия офис, студио или кабинет, тук е точното място. Намираме се в центъра на града. Всички кабинети са с самостоятелни бани и тоалетни и са с квадратура между 13 и 34 квадрата. Сега ще ви покажа част от тях. Са подходящи за различни дейности, както за фризьорски салон, така и за козметичен, студио за маникюр, терапевтичен кабинет или просто офис. Чисти и приветливи кабинети. Разбира се, можете да си ги оборудвате както желаете. Помещенията са просторни, светли и с отлична локация. А тази стая ми е любима. Както виждате, супер слънчева и с прозрачен покрив. Перфектна за зала за тренировки или за отдих. Също така разполагаме и с голяма тераса с изглед към Света Богородица, където могат да се правят страхотни ивенти. За повече информация можете да се свържете с нас на номер 0878 200 267. Очакваме те!